Казвам се Мария Керанджиева, учител съм в начален етап, начално училище Свети Паисий Хилендарски, град Банско. Основната тема на проекта, с който се занимаваме, това е Моето дръвче, нашата гора. Като това е основната тема, засегнати са две подтеми. Опазване на водата и почвата и опазване на дърветата. Защо се спираме на опазване на гористните видове, на дървесните и гористни видове? Поради простата причина, че те са филтъра на въздуха, който ние дишаме. Пречистват въздуха, по този начин предпазваме от замърсяване почвата. Замърсителите по този начин не попадат и във водата. Това е естествено. Всичко това чрез кръговрата се приема от хората, т.е. ние, които живеем в този област. Другите дейности, които осъществихме, това беше засаждането на Моето дръвче. Децата с интерес участваха в тази акция, защото на практика видяха как се засажда дръвче. Много от тях не са имали съприкосновение с този вид дейност, така че за тях беше от особено значение. Освен, че бяха на разходка сред природата, по този начин те се докоснаха до тая природа в малко по-особен вид. Т.е. те самите вече започват да участват в опазването на природата. Интересното е, че децата с голямо удоволствие участват в различните дейности на проекта, поради простата причина, че те бяха сред природата, чувстваха се свободни, бяха със своите приятели, със своите учители. В дейностите участваха също така и много родители, които подкрепят своите деца, защото подкрепят и идеята, с която се занимаваме. За тях също е важно нашата природа да бъде запазена. Виждаме промените в климата, колко драстично, сериозно влияят на гражданите на света, не само на България, колко щети се нанасят, колко бедствия има. По този начин те смятат, че трябва да възпитаме нашите деца, т.е. те са наши съидейници по този начин. Подкрепят не само нас, подкрепят своите деца, възпитаваме ги, образоваме ги, защото разчитаме на тях. Те са тези, които в бъдеще трябва да се грижат за природата. Опитваме се по този начин да привлечем и семействата към тази дейност. От друга страна, да се получи едно разширяване на обема на участниците, тъй като така ще бъдат обхванати техни приятелчета по местоживеене, ще бъдат обхванати и доста други хора, с които те ще имат контакт. Тоест, личният пример, който дават родителите на децата, е много важен. Семейството е много важно да подкрепя инициативите на обществото, не само, а и на училището, защото ние сме първото стъпало, където се дават началните знания на децата. Казвам се Елена Зайкова, учител целодневна организация на учебния ден към начално училище Свети Паисий Хилендарски, град Банско. Щастлива съм, че участвах в такъв проект, свързан с промените в климата и начина, по който влияят върху природата. За децата беше изключително интересно участието и наблюдението на самото осъществяване на проектите. Те бяха активни участници в него, наблюдаваха, формираше се екологичната култура и възпитание, запознаваха се отблизо с елементите на природата, тяхното взаимодействие, ползите от грижата за природната среда и заплахите, които крие, когато не я опазват или когато неглижират своето влияние в цялата екологична среда. Основните дейности бяха класни и извън училищни. Класните се базираха на учебно базираното обучение, свързано с проекти в класната стая, с беседи в класовете от взаимодействие учител-ученик. Извън класните дейности бяха свързани с събиране на отпадъци, с провеждането на изложби от рециклирани материали, главно пластмасови, стъклени, дървени и други. Те бяха изключително ентусиазирани, много чистосърдечно приеха цялата идея, заредени с нови знания, чувстваха се щастливи и много
Пораждаше се любознателност към природните науки.